Японската централна банка може да ускори повишаването на лихвите. Какво означава това за кросът USD-JPY? След години на почти нулеви лихвени проценти, Bank of Japan може да е на прага на сериозна промяна. Все повече анализатори смятат, че Централната банка може да ускори темпа на повишаване на лихвените проценти, особено ако инфлационният натиск продължи да се засилва. Но какво означава това за японската иена, USD-JPY и глобалните пазари? Нека разгледаме. До края на видеото ще разберете защо инвеститорите следят толкова внимателно Bank of Japan, как евентуалната промяна на политиката й може да повлияе на кросът USD-JPY и кои са ключовите технически нива, които следя през следващите дни. Инвеститорите все повече оценяват сценарии, при който Bank of Japan може да стане по-агресивна в борбата с инфлацията. Основната причина е отслабването на иената. По-слабата валута оскъпява вноса на енергия, суровини и храни, което увеличава инфлационния натиск върху японската икономика. Това е нещо много важно, защото години наред ниските лихви в Япония направиха иената предпочитаната валута за тъй наречения carry trade. Всички погледи сега са насочени към следващото заседание на Bank of Japan, което ще се проведе на 30 и на 31 юли. Виждаме финалното решение на Bank of Japan ще бъде в петък, следващия петък от 6 часа сутринта. Макар пазарът да очаква лихвените проценти да останат без промяна, инвеститорите ще следят внимателно тона на Централната банка и дали ще даде сигнал за по-бързо повишаване на лихвените проценти през следващите месеци. Нека видим и техническата картина при USD-JPY и дали подкрепя тези очаквания. Гледайки графиката на дневна времева рамка на кросът USD-JPY, виждаме, че кросът продължава да се движи доста агресивно нагоре. Цената продължава да формира по-високи върхове и по-високи дъна на графиката. И един от най-важните технически сигнали беше пробивът над психологическата зона и затвърждаването най-вече от около 160. След този пробив цената направи успешен ретест на зоната, а зоната вече действа като подкрепа. Това е силен технически сигнал, че възходящият тренд за сега остава валиден. Първата важна подкрепа, която се намира около 160, където съвпадат 162, извинявам се, където съвпада възходящата тренд линия и последното локално дъно. Както виждаме, следващата ключова подкрепа остава на около 160. Именно това е нивото, което според мен разделя бичия от мечия сценарий. Ето тук. При възстановяването на възходящия импулс, първите цели остават 140, 164, следвани от 165, а при по-силен импулс не е изключено движение към зоната 166, 170. Фибоначи анализът също подкрепи възходящия сценарий, тъй като цената остава над основните корекционни нива и за сега няма сигнали за по-дълбока корекция. До момента основният сценарий остава възходящ. Ако цената успее да се задържи над 162 и да пробие последния локален връх от около 163 и 40, то тогава следващите цели остават 164 и 165. Мечът сценарий все още няма потвърждение. За да започнем да говорим за по-сериозна корекция, бих искал да видя пробив под 162 в зоната първо и последвано от дневно затваряне под 160. Едва тогава бихме могли да очакваме движение към зоните 157,7 и 154. Виждаме Фибоначи нивата. Ако искате сами да следите подобни движения, за този анализ използвам TradingView интеграцията на Skilling. От нея можете да наблюдавате USD-JPY в реално време, да използвате технически индикатори за чертаяне на тренд линии, както и да следите важните икономически събития през икономическия календар. Освен
интеграцията в TradingView. Skilling разполага с MetaTrader 4, MetaTrader 5 и CTrader. Така че може да избирате всъщност от широка гама от платформи и да изберете тази, която най-добре отговаря на вашия стил на търговия. Ако искате да разгледате платформата, която използвах в днешния анализ, линкът към Skilling е на първия ред в описанието под видеото. А вие как смятате? Да видим ли по-агресивна политика от Bank of Japan през следващите месеци и как това може да се отрази на USD-JPY? Споделете мнението си в коментарите. Благодаря ви, че ни гледахте. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за още анализи. Харесайте ни в Facebook и в Instagram. До следващото видео!